Yo, yo, I shake it off, you ask why, cause I'm the boss. Hey, hey, we're so good and we make the haters go, I'm new. Ha, ha, gonna say it's gone, but we're gonna show them doing so dope. Got nothing in my brain, got nothing in your brain. Страхотните момичета! Салют! Салют! Как беше? Атеншън! Салют! А така, гласувайте за Нанси, Даяна, Мария и Кристина на 17711. Е, на тази сцена сте. Как се чувствате? Чувстваме се невероятно, супер развълнувани и щастливи, че имаме възможността да стъпим на тази сцена, да дадем всичко от себе си и надявам се, че го направим. И не само стъпихте, вие просто се раздадахте максимално. Абсолютно, 100%. Сега да ви журито какво мисли Саня, ви е голям фен. Искам да разбера сега, доволна ли е? Имаше толкова красива невинност в вашето изпълнение. Мисля, че това, което направихте, беше истински урок по усилие за всичките ви връстници. Браво! Благодарим ви! Маги? Поправи ме, Саня, защото ти си най-старото жури от нас тук на тая маса. Дали имало някога в някои от сезоните на X-Factor по-сладко нещо на сцената? Не е имало по-сладко, аз затова съм им такъв фен. Те са чели 4 сладки неща. Да, като ги видя, аз говоря за тях като група. Погледни и колко са, хареса ми думата, невинно, сладки. Аз това искам да виждам, защото има толкова надежда в това, което виждам. Толкова е красиво и хубаво, толкова са сладки. Много ми се иска, момичета, да вървите напред, да сте заедно, да ви се получават нещата. Защото искрено вярвам, че на такива момичета като вас, които се борят с такова желание, видях ви хореографията, видях как сте се борили за всяка стъпка, видях къде тук-там объркахте някои неща, знам какво е напрежението на първия концерт, но много ви харесвам. Браво, момичета! Благодаря ви много! Христо! Да, много сте сладки, много ви отива да сте група четирите.
Но тук сме да си казваме и все пак истината. Аз мисля, че вие не бяхте абсолютно убедителни днеска. Но смятам, че това се дължи на това, че все пак е първи лайф и имате нужда още от стиковане. Но смятам, че трябва повече да поработите върху някои неща. Люси, ти доволна ли си? Аз мисля, че това кратко време, няколко дена, които вие всъщност имахте да направите това нещо, което ние си го пожелахме за вас като група да направите, за да може да покажете, че да си група никак не е лесно, за това вие се справихте много добре. Разбира се, ние от сега нататък имаме много какво да работим, но те първа ни предстоят страхотни изпълнения. Аз съм убедена, че публиката ще се препознае във вас, най-вече младата публика, защо не е и по-възрастната, защото вие наистина днес дадохте един урок по дисциплина на тази сцена, защото това, което вие показахте, беше страхотно. Благодаря ви. Благодарим ви. Салют имат шанс да продължат и да ни радват, само ако гласувате за тях на номер 17711. Благодаря ви, момичета, страхотни бяхте. Успех, Салют! Успех, Слагури! Благодаря.